През следващите дни сирийските правителствени сили смятат да освободят древния град Палмира от терористичната групировка Исламска държава. Контролът над града беше изгубен през декември 2016 година. Подкрепа от въздуха ще бъде оказвана и от руските самолети и хеликоптери. Приключването на тази част от операцията ще предопредели възвръщането на контрола над Палмира от сирийските войски в най-скоро време. В случая става дума за дни. Трябва също така да се отбележи, че голяма подкрепа на настъпващите по земя части ще бъде оказана от руската авиация, отбелязва високопоставен източник от Дамаск. Руските въздушни сили ще изиграят голяма роля за възвръщането на контрола над града. Източник от Министерството на отбраната на Русия потвърди намерението за завладяване на Палмира през следващите дни.